Здравейте и добре дошли на 9-ти епизод на подкаста Английската говори. Днес имаме много важна тема да обсъждаме, а по-точно следване в чужбина. Тема, която вълнува много 12-класници не само от нашата гимназия и от други гимназии също. Тази тема е много важна за всички нас и затова нашият гост днес е госпожа Татяна Стоименова от консултантска агенция Cool Travel. Нали така? Точно така. Можете ли да разкажете малко първо за вас, а после и за агенцията ви? Казвам се Татяна Стоименова, както ти ме представи, работя в Cool Travel, агенция, която повече от 15 години се занимава с образование в чужбина, с студентски бригади в щатите, с туризъм. Последните години усилено работим с кандидат-студенти дори от вашата гимназия. Mm-hmm. Тук съм, за да отговоря на всички въпроси, които интересуват конкретно теб, Сава, и твоите съученици. Mm-hmm. Разбира се. А как разбрахте за нашия подкаст? Чувала съм от преди за него по няколко повода. Първо, дъщеричката ми учи във вашето училище, самата тя ги следи, гледам ги покрай нея, но и познавам ваши съученици, колеги от английската или може би немската гимназия в Хасково, Асен Златаров, Айлин, която ми е разказала за участието си. Гледала съм и аз ваши предавания с директора господин Радев, с учителка по немски език, може би, която разказваше подробно за ДСД, формата на изпита, който вълнува и мен в моята работа. Така че познавам ви. Да, много се радваме, че ни познавате и по този прекрасен начин, с общи познати, с общи приятели. Но сега 12-класници особено са често не могат да решат какво да правят с бъдещето си. Това е голям проблем за тях. Включително и за мен, между другото, аз съм 12-ти клас, както знаете. Как може да се промени този факт, този хаос в главите на учениците, завършващи гимназията, и как могат да изберат този път, този правилен за тях път? И как вие може да помогнете с това? Не съм сигурна, че има точен отговор или поне така еднозначен, защото това наистина е един много важен момент за 12-класниците, за техните родители също, които се опитват по някакъв начин да ги насочат. Много често деца идват объркани в това как да продължат след гимназията. Това, което аз лично ги съветвам, е да се замислят на първо място какво обичат да правят, в какво се чувстват истински силни, защото се очаква, че след завършване на университета, специалността, която са придобили, ще бъде нещо, което ще предопредели тяхната професия в бъдеще. Така че на първо място е добре да се замислят върху това. Ако става въпрос за висше образование в чужбина, по-скоро да подходят последния начин. Да помислят каква специалност искат да учат, езикът, с който се чувстват най-уверени, имам предвид чужди език, с който се чувстват най-уверени, и тогава да започнат да търсят мястото, в което могат да придобият тази специалност по възможно най-добрия и качествен за това начин. Могат да се консултират с специалисти, има достатъчно специалисти по кариерно ориентиране. Това е част от нещата, с които ние помагаме на нашите кандидат-студенти. Но могат просто да поговорят и с свои приятели, с родители, с своите учители, хора, които ги познават в различна светлина. Това, между другото, е много полезно, защото тези хора познават най-добре самия кандидат-студент, знаят неговите положителни страни и действително могат да му помогнат в този избор, познавайки го понякога по-добре от начина, по който се познава самия той. По отношение на самия процес за кандидатстване, ние съдействаме с цялостния процес от началото до край. Като започнем с това да помогнем в избора на правилната специалност, надявам се правилната специалност, в това да подготвим заедно документите за кандидатстване, да ги подадем в университета, да проследим какво се случва с кандидатурата на нашия кандидат, да го запишем и заедно да отпразнуваме заминаването му. Ако трябва да обобщим за един съвет, то е
учениците да имат ясна представа за себе си, за техните умения и интереси. Нали така? Или поне доколкото е възможно. Доколкото е възможно. Това. Да, но най-вече да не се страхуват с това да експериментират, да пробват и да знаят, че път обратно винаги има. Дори да не могат да вземат правилното решение. Аз самата съм била объркана, когато съм била 12 клас, когато е трябвало да продължа напред. Винаги могат да променят посоката на своето развитие и да търсят нещото, което истински ще им доставя удоволствие в бъдеще. Нищо не е фатално. Абсолютно, да. Вашата работа е пряка свързана с висшето образование, нали, в чужбина. По-общ въпрос е дали изобщо има смисъл да ходим в университет? Този въпрос също се повдига много често в днешно време. Дали има смисъл от висше образование, от университет? Дали хората няма да изгубят тези 4, 5, 6 ценни години, вместо да експериментират извън академичните места? Да. За някои специалности това е невъзможно. Ако искаш да бъдеш лекар, няма как да не завършиш университет. Ако искаш да бъдеш адвокат, по същия начин. Ако ме питаш дали е напълно окей да направиш пропуск или така наречената gap year, както много често 12-класниците се колебаят дали да не направят нещо такова, да. Аз не го намирам това за фатално, разбира се, особено тогава, когато се чувстваш объркан. Но не бих казала, че дори да учиш грешната специалност, това ще бъде загуба на време. Защото каквото и да научиш, то със сигурност ще бъде ценен опит за теб, за твоите връстници. Сега можем по-конкретно да поговорим за образованието в чужбина. С този процес вие помагате професионално. Един по-общ въпрос. В колко университета аз мога да кандидатствам едновременно? Има ли някаква конкретна бройка? Сега говорим не за някаква отделна държава, а по принцип за всички. По принцип няма такова ограничение. Ако ме питаш дали можеш да кандидатстваш паралелно в няколко държави. Да, това е възможно. Стига да можеш да спазиш сроковете за кандидатстване, да спазиш процедурите, да си достатъчно добре организиран, за да подготвиш всички необходими документи. Напълно си свободен да подадеш заявленията си в една, две или повече държави. Но ако се ориентираш към конкретна държава, възможно е да има вид ограничения за кандидатстване. Така, например, в Нидерландия можеш да кандидатстваш на 2, 3 или максимум 4 места. В Ирландия на 20, във Франция на 10. Така че в този смисъл би могло да има някакви ограничения. Много често кандидатите ни кандидатстват паралелно в България и в чужбина, особено тогава, когато не са сигурни дали са готови веднага след гимназията да се разделят с семейство и приятели. В тази връзка, според вас по-добре ли е да учим учениците да учат, да продължат обучението си в чужбина или могат да учат в някой български университет? УНСС, Нов български, Софийски. Защо, може би, според вас трябва да се учи в Холандия, в Германия и така нататък? Аз, въпреки че се занимавам с висше образование в чужбина, не бих казала, че категорично не харесвам висшето образование в България, дори напротив. Има много добри университети, някои специалности са изключително добре развити тук в България. Може ли да прекъсна? Да. Може да кажете топ 3 университета в България на този момент? На база на това, което съм чувала, а то не е много, може би Софийски университет, може би Нов български университет, Американски университет в Благоевград, дори бих го поставила на първо място. Да. Има и други, разбира се. Но това, което мен на база на знанията, които имам и на опита ми в работа, ме привлича повече във висшето образование в чужбина, е най-вече практическата насоченост на обучението. Нещо, което в България на много места, за жалост, липсва. И това е нещо, от което голяма част от завършващите висшисти в България страдат. Липсата на практически опит.
Много често в университетите в Западна Европа преподавателите не са просто преподаватели в университет. Много често те са професионалисти в областта, в която преподават. И преподаването в университет е просто тяхна мисия, начин, по който те да предадат на своите студенти всичко ново, което се случва в професията. Това е много важно. Което ме кара да мисля, че имаме още какво да учим, за да достигнем начина на преподаване в международните университети. Това е изключително важно, защото и дори в нашата гимназия аз знам няколко примера на хора, на учители, които преподават, защото имат желание да го правят и искат да предадат тези знания в сферата си, а не, просто имат и с какво друго да се занимават. Те са толкова способни специалисти, но все пак преподават при нас. И ние го оценяваме това, веднага си личи. Успяват да ви запалят. Точно така, да. Това е едно от най-важните в образованието като цяло. Кога започва кандидатството? Кога съветвате ученици да се подготвят вече да мислят в тази посока и да събират лека по лека документите? Мисля, че най-оптимистичният за това период е началото на 12 клас. Да, физическото подаване на документи се осъществява по различно време за различните държави. На много от местата се кандидатства просто с документи, без приемни изпити. Било то с академична справка, с успеха до 11 клас, да речем, или вече с придобита диплома, както е в Германия. Но добре е още в началото на 12 клас да започнат да набират информация. Нещо, което е изключително важно, за да могат да бъдат добре подготвени на база на процедурите, които ги очакват, сроковете, които трябва да спазят, начина по който да подготвят документите си, за да може да направят наистина добри кандидатури. За голяма част от специалностите конкуренцията е голяма и са много селективни. Така че успеха в гимназиалния успех е много важен, но понякога не е достатъчен за някои университети и специалности кандидатите да получат прием. Затова трябва да се обърне внимание на всички съпътстващи документи. Коя е най-главната характеристика, които университетите оценяват? Може би това са извънкласните дейности или по-скоро академичните успехи? Да. Бих казала, че ако говорим за Европа, най-вече се гледат успеха в училище. Всички останали документи са съпътстващи, подкрепящи кандидатурата и разбира се даващи допълнителни точки. Но да речем в Германия в повечето случаи се кандидатства с диплома за средно образование. Това е най-важното. Каква е нашата оценка в дипломата. В Италия, например, или пък в Австрия за много специалности, много по-важно е кандидатът как ще се представи на приемен изпит за това. Ако говорим за Съединените щати, там пък извънкласните дейности наистина са от голямо значение. Но говорейки за Европа, по-скоро трябва да се стремим към високи академични резултати. Разбира се, избирането на държавата, в която ще следва един ученик е много важно, но разбира се и зависи от много различни характеристики, например знанието на езика, владението на езика. Но така, може ли да кажете 3 държави, които са според вас са най-добрите за един студент, бъдещ студент? Трудно ми е да отговоря на въпроса, защото определящо тук е езика, с който самия кандидат се чувства най-комфортно. Ако искаш да учиш медицина, най-силният език е немски. Задължително бих предпочела Германия или Австрия, където всъщност е малко по-трудно, най-вече защото местата за прием са по-малко. Но ако говорим, да речем, за съотношение между високо качество на преподаване, по-евтин начин на живот, категорично бих посочила Австрия, Германия. Напоследък Ирландия е страна, към която много стабилен интерес проявяват кандидат-студентите. Факторите за това са няколко. Първо, имаме много англоговорещи кандидат-студенти в България. Но и след излизането на Великобритания от Европейския съюз,
Много голяма част от тези кандидати всъщност започнаха да търсят други алтернативи. В Великобритания образованието в момента за студенти от Европейския съюз стана доста скъпо. И затова част от тези кандидати се насочиха към Нидерландия. Там, между впрочем, винаги е имало голям интерес, но пък това още повече засили жилищната криза. И много често парадокс е, че приема в университет може да се окаже по-лесната задача от това да си намериш място, на което да живееш. Ирландия винаги е била търсена дестинация, но не е така, както през последните години. Защото действително има много предимства. Ако искаш да поговоря малко за това, разбира се, ще го направя. Може би малко по-късно, да, като... Може би малко по-късно. Добре. Споменахме езиците, че те са важна част при кандидатстването. Какви сертификати ни трябват, за да бъдем... Какви ни трябват за кандидатстването? Категорично B2, поне. В по-добрия случай, разбира се, нивото е добре да бъде C1. Да. Това първо ще даде по-голяма увереност на кандидата, т.е. вече студент, когато влезне в университета. И второ ще има по-голям избор сред университетите, в които да кандидатства. Защото да, има университети, които приемат с ниво B2, на задължително международно приет езиков сертификат, но голяма част от особено престижните университети държат кандидатите им да владеят съответния език поне на ниво C1. Ако говорим за сертификати по немски, вие знаете, ДСД, вашата гимназия подготвя за този сертификат, ТСДАВ, сертификатите на Гьоте. Ако говорим пък за сертификати по английски, IELTS, Кембридж сертификатите, TOEFL, те са еквивалентни, така че към кой... IELTS 7.0, 6.5 в тези граници. Да. Това е оптимален вариант. Има места, на които се приема с 6.0. Да речем за много от английските специалности в Германия или в Австрия. Това е по-скоро B2 вече, мисля, че. Да, но ако се стремите към Нидерландия или пък Ирландия, категорично 6.5 би бил изискуемия резултат там. Друг важен въпрос, по-скоро технически, как да се справим с превода и легализацията на документите? Това го правят оторизираните агенции за това. От вас, кандидатите, се изисква просто да занесете документите си, в която и да е агенция, занимаваща се с превод и легализация, и да им кажете от каква точно услуга се нуждаете. С това трябва да бъдете внимателни, защото докато в някои държави изискват обикновен превод на дипломата, в Германия, например, искат задължителна легализация, заверени копия на документите от немското посолство. В Италия пък, например, искат и стойностна декларация. Но това са неща, с които се занимават агенциите, така че те трябва да знаят как трябва да изглеждат вашите документи. Между образованието в Европа и образованието в Съединените щати, какво бихте избрали вие? Говорим за висше образование. Да. Разбирам въпроса ти. По-скоро бих избрала Европа. За себе си не мисля. Мисля за детето си. Ако трябва да избирам за детето си, може би бих избрала Европа. Мисля, че в Европа има много добри университети. Удобно е да се пътува. И винаги, когато се затъжиш за дома, можеш да хванеш самолета и да се прибереш. Разбира се, американските университети не е лъжа за никого. Голяма част от тях винаги са първенци в класациите. Но като за бакалавърска програма, по-скоро бих избрала Европа. Може би... Според вас важно ли е бакалавърската специалност да се избира въз основа на да е като по-голяма фундация, като по-голяма база? Тоест, въпросът ми е следният. Дали е по-уместно да се избере бакалавърската специалност, която е по-целенасочена, някакси по-директна, или има смисъл да изберем специалност бакалавър, която е с по-голяма основа и върху нея да градим в магистърската специалност? Аз лично бих предпочела в бакалавърската програма да изучавам по-обща специалност. Именно за да мога да придобия по-широка представа за специалността и вече когато видя на къде клонят моите интереси,
тогава да задълбоча тези познания в една бъдеща магистратура, да речем. Такава специалност, например, е бизнес администрацията в Германия, БВЛ, може би сте се чували. Това е една от най-търсените специалности, именно защото тя дава възможност на студентите да се запознаят с всички аспекти на бизнеса и икономиката, като през първите 2 или 3 семестъра учат по общи предмети. А вече след третия семестър студентите имат възможност да избират предмети, които най-вече подхождат на техните интереси, на техните силни страни. Или да речем, ако учиш психология, винаги се започва с обща психология, която в един момент може да прерасне в бизнес психология, в клинична психология, в невропсихология и така нататък. Ние си говорихме за висшето образование в САЩ и в Европа. Мисля, че един плюс за образованието в чужбина в Европа е сега, че България влиза в Шенген, макар и частично. Това също може да представя плюс при пътуването. Но, както разбрах от вашия сайт, от Cool Travel, вие се вашият фокус е насочен към 3 държави основно. Германия, Холандия и Ирландия. Така ли е? Всъщност не. Ние помагаме на нашите кандидати в процеса за кандидатстване в държавите, в които те пожелаят. Но това са най-търсените държави сред нашите кандидат-студенти. Пропусна да споменеш и Австрия, тя също е така притегателен център за много кандидати с немски език, особено от вашата гимназия, от руската гимназия. Тя също има какво да предложи. Също като Германия има специалности и на английски. Дори бих казала, че има по-голямо разнообразие от специалности на английски. В Германия основно са бизнес специалности, тук-там някое с компютърни науки. В Австрия вече може би има 3 места, на които разкриха изкуствен интелект и роботика на английски, нещо, което се търси от кандидатите. Но можеш да учиш, да речем, и химия на английски, нещо, което в Германия всъщност го няма. Бяхме почнали да говорим за Ирландия. Сега предлагам по-специфично, по-конкретно за тази държава. Първият въпрос е какви са изискванията за прием там? Изискванията за прием са стандартните, като на повечето места. Диплома за средно образование, езиков сертификат. Той трябва да бъде по-английски, разбира се, тъй като в Ирландия официалният език на държавата е английски език и едно страхотно предимство на обучението там е, че всяка една специалност, която искаш да учиш, би могла да бъде намерена на английски или, както се казва, ирландците говорят вашия език. Имаш възможност да кандидатстваш до 20 желания, което неимоверно увеличава шансовете за прием там. Няма приемни изпити, като изключим, да речем, специалността медицина. И Ирландия има много добра социална политика за студентите от Европа, Европейския съюз, което означава, че на база семейен доход нашите кандидат-студенти от България могат да учат напълно безплатно там. Или в най-лошия случай с годишна такса от 3000 евро на година. Нещо, което средностатистическия българин може да си позволи като годишна такса. Предимствата наистина са много, като започнем от това, че имат много програми за интеграция на международни студенти. За мен това като майка е изключително важно, когато изпратя детето си в чужбина, да знам, че ще има програма, която да го накара по-бързо да се почувства като у дома си. Безспорно голямо разнообразие на специалности по английски език. Програмата им, на образователната им програма, система много прилича на великобританската, а можеш да придобиеш висше образование там на много по-ниска цена. Стандарта на живот е малко висок и да речем, ако в Германия все още можеш да ползваш квартира 250 евро на месец, в Ирландия би била по-скъпа. Много често квартирите са около 5-600 евро на месец, но пък възможности за мини-джоб има много за почасова работа.
Има някакви ограничения за... Да. Във всички държави от Европейския съюз българските студенти могат да работят на половин работен ден или 20 часа на седмица. Което, между другото, много сериозно може да подпомогне техния живот там и да подпомогнат родителите си тук в България, за да не се чувстват обременени от това, че издържат студент в чужбина. И много наши студенти го правят, разбира се. В Ирландия, например, часовата ставка, тя се определя на база възраст. За 19 годишните в момента мисля около 11 евро минимално на час. Над 20 годишните 12 евро, като обикновено януари месец ги актуализират. Или ако не напълно да се самоиздържат, студентите могат, както казах, сериозно да подпомогнат издръжката си. Стига, разбира се, да могат да направят баланса достатъчно добре, така че да вървят успешно в университета. Предимно за това са отишли. Приблизително колко излиза издръжката там на месец? Различно е за различните държави и според това дали е малък или голям град, дали студентите живеят на квартира или на студентско общежитие. Но да речем 800-1000 евро в по-големите градове в Германия, в Ирландия, в Австрия. В Холандия малко по-скъпичко може би. Но в някои немски градове все още може да се живее с около, да речем, 6-700 евро на месец. Разбира се, ако живеете в студентско общежитие. В тази връзка, какво бихте препоръчали? Да се образованието, университета да се намира в някой голям град или в по-малък? От едната страна, от своя гледна точка, от едната страна в големите градове цените са по-скъпи, живота е малко по-скъп, но пък има повече възможности за работа. Смятате ли по този начин? И по-голяма конкуренция. Да. Но да, съгласна съм с теб, но зависи. Някои наши кандидати предпочитат пък да живеят в по-малки градове, за да могат да се отдадат повече на учене. Защото когато живееш в голям град, определено трябва да инвестираш повече време в път. Да. Време, което можеш, да речем, да учиш или да излезеш с приятели. Но, да речем, ако говорим за Ирландия, там поначало няма много големи градове. Но дори малките градове нямат дух на малък град. Това е така, защото има много, много млади хора, и имат и университети дори в не много големи градове. Ще дам пример градчето Атлон. То е изключително малко. Преди да започна да се занимавам с образование в чужбина, дори не бях чувала за него. Това е ирландски малък град. Той е с жители около 20 000 души. Но в него има университет. В самия университет учат около 6000 студента. Сега не съм сигурна колко от тях учат във въпросното градче, но го дадох като пример за малък град, в който има университет. Така че според предпочитанията на кандидатите. Между другото, Ирландия е една от топ икономиката в Европа. Точно така, да. И много стартап компании започват да се развиват там, защото има много благоприятни условия за това. Почти всяка една световно известна компания има седалища в Ирландия, именно защото имат доста добре развита икономика. Говорихме за настаняването и че често това е голям проблем за бъдещите студенти. В Ирландия как обстоят? Да, там има част от университетите са кампус университети, т.е. имат общежития, в които настаняват студенти, други пък нямат такива, но така или иначе местата за настаняване на студенти, предлагащи се от университетите, обичайно са по-малко от самите студенти. Затова аз насърчавам нашите кандидати да започнат с търсенето по-рано. Това важи с пълна сила за Холандия. Ако сте успешно приети студенти там, оптималното време, в което трябва да започне да се мисли за настаняването, е пролетта. На някои места може и по-късничко в Германия. Например, много често подаваме кандидатури за общежитие още преди да сме кандидатствали в университет, но пък това гарантира получаване на стая почти навсякъде. Изключвам градове като Берлин, Мюнхен, там обичайно има проблеми с настаняването, но пък
Има достатъчно квартири, така че в случай, че не могат да си намерят място в общежитие, квартирите също са опция за това. А как учениците могат да изберат подходяща държава за тях? Има толкова голям избор. Най-вече базирайки се на езика, който владеят. Най-вече базирайки се на това. Но, ще ви прекъсвам. Например, те знаят английски, C1, да приемам C1, но искат да живеят в Испания, заради климата, например. Какво смятате за този вариант? Да се учат с английски в Испания и да научат испански в хода на учението. Това не е лош вариант изобщо. Аз самата също харесвам Испания. Кой не харесва Испания? Но там специалностите на английски са доста ограничени. Има, разбира се, такива. Най-вече инженерни специалности в бизнес сферата, именно защото в този тип специалности може да се предаде така международен фокус. Но не можеш да очакваш кой знае какво голямо разнообразие на специалности на английски език, особено ако говорим за публични държавни университети с, разбира се, по-ниски такси. Да. Иначе и в Испания, и в всяка една от държавите, за които говорихме, имат не един частни университети. Повечето от тях предлагат специалности на английски, но разликата в таксите между публичните държавни университети и частните са значителни. А какво ще кажете за Холандия? Един от плюсовете е, че може да се обучава на английски и програмите са много. Какви са другите положителни и отрицателни страни? Има и немалко положителни страни, разбира се. Холандия няма много университети, но за сметка на това има много добри университети. Вие самите, предполагам, сте чували за техните първенци. Да. Делфт университета в Айндховен и други такива. Практически ориентирано обучението. Дава възможност на студентите да се реализират по специалността си много бързо след завършване на своето образование. Всъщност това е нещото, към което всеки се стреми. Това не са всъщност малко плюсове. Да. Много голяма част от университетите имат стабилна връзка с бизнеса. Студентите им започват да работят по специалността си много често, още докато следват в университет. Така че, като изключим трудностите с намиране на квартира, аз бих казала, че има повече плюсове, отколкото минуси. Образованието там. Да оставим това, че Холандия е наистина добре социално ориентирана държава, даваща много преимущества на своите студенти, като например, дори това се случи съвсем наскоро, всички работещи студенти имат възможността да кандидатстват за допълнителна субсидия. За да кандидатстваш за тази субсидия, която в момента е около 915 евро на месец, студентите трябва да работят поне 32 часа в месец. Тази субсидия се определя и на база дохода, който има студента и неговите родители, но е една много сериозна подкрепа на студентите по време на това следване. По този начин те биват мотивирани да учат, да посочват добри резултати и да работят, за което да получават, разбира се, възнаграждение. Ако пък не можеш да се справиш с годишните си такси в Нидерландия, можеш да изтеглиш кредит за покриване на тази годишна такса. То е с много добра лихва. В повечето случаи с тази лихва е по-малко от 1%. И заемът започва да се връща след като завършиш университета и вече си се реализирал, дай Боже, по специалността, която си изучавал. Така че измислили са различни начини за подкрепа на своите студенти. Какви са изискванията за прием там? В Нидерландия ли? Там има два типа специалности. Едните са така наречените numerus fixus. За тях винаги е фиксиран броя на студентите, които ще бъдат приети. По-голямата част от, да речем, computer science специалностите в класическите или изследователски, както те ги наричат университети, те са с фиксиран брой студенти, които ще бъдат приети и приемът там се прави, нека да го наречем, с изпити.
но за голяма част от останалите специалности може да се кандидатства с документите, за които говорихме и преди малко. Академична справка, езиков сертификат, може да поискат CV или мотивационно писмо. Но тук е важно да отбележа, че в Нидерландия изключително важни са профилите в училище за голяма част от университетите и това в каква задълбоченост са изучавани определени предмети. Например, ако искаш да кандидатстваш някаква инженерна специалност в Техническия университет в Айндховен, задължително ще ти поискат матура по математика, ще следят стриктно за това какви са в колко задълбочено си изучавал математика в средното си образование. Възможно е да ти поискат и допълнителна матура по физика или по химия, според специалността, за която кандидатстваш. Германия, Австрия, Ирландия, Франция и много други държави нямат такива изисквания по отношение на конкретни предмети. В Холандия биха могли да изискват да се явиш на конкретна матура за специалността, за която кандидатстваш. Но за останалите държави, за които говорихме, това се случва рядко, да не кажа никак. Затова може би по-добре още по-рано да се поинтересуваш какво се изисква, за да имаш време да се подготвиш за тази матура. Абсолютно си прав за това, да. Особено когато се иска някаква матура от теб. В Холандия сроковете за някои от специалностите са доста късни. Да речем 1 май. Но винаги насърчавам нашите кандидати да подадем документите възможно най-рано, след като се отворят платформите за кандидатстване. Поради няколко причини. Първо, че ако университета постави някакво условие за прием, ние ще имаме достатъчно време да се подготвим, за да изпълним това условие. Ако ни постави условие да положим конкретна матура, ние ще може да се подготвим за тази матура и най-малкото, което е да я подадем в заявлението си в 12 клас. Знаеш, по това време на годината всеки един 12-класник подава заявление за това на каква втора матура ще се... Само преди няколко седмици. Само преди няколко седмици. Каква ще бъде твоята втора матура? Английски език. Английски език. Да. Добре. Сега предлагам да поговорим за Германия и Австрия. Между тези две държави, коя вие лично бихте избрали? Или за дъщеря ви, например? Германия е държавата, която е по-голяма, чисто като територия, като брой университети, които има и разнообразие на специалности, които предлага. Но не бих подценила Австрия в никакъв случай. Образованието в двете държави може да се каже сходно. Образователните им системи много си приличат. Основна разлика между кандидатстването в едната и в другата държава, където е излишно да казвам, че немски е основният език, с който се кандидатства. Основната разлика е, че докато в Германия все още няма приемни изпити за прием в голяма част от специалностите, докато в Австрия за високоселективните специалности много често има изпити. Това бих казала една от основните разлики. В Германия има изпити, но те все още към момента са препоръчителни, но не и задължителни. Например, за специалности като медицина, като психология, има допълнителни изпити, които могат да повишат шансовете ти за прием. Така, например, когато се говори за медицина, един от първите университети, които изниква в съзнанието на всеки един кандидат е, разбира се, Хайделберг. В Хайделберг, за да бъдеш приет специалност медицина, да си пълен отличник в училище, задължително, но не винаги достатъчно условие. Затова голяма част от кандидатите полагат един допълнителен изпит, той се нарича ТМС, и това им дава възможността да повишат шансовете си за прием в този университет. В Австрия, например, ако искаш да кандидатстваш медицина, кандидат-студентски изпит е задължителен. В Австрия няма абсолютно никакво значение какъв ще бъде успеха от твоята диплома за средно образование, когато става въпрос за специалност медицина. Там зависи само единствено това как ще се представиш на приемния изпит. Така че има разлики, основно по отношение на кандидатстването. Като качество на преподаване и в Германия, и в Австрия, аз мисля, че всеки, който
избере една от тези две дестинации, няма да сбърка. Защото действително университетите държат на своя престиж, изключително взискателни са към своите студенти и това е нещо, което ги прави едни от първенците, когато говорим за образование в Европа, а и не само. Аз в последно време чувам много някакси негативни реакции по отношение на живота в Германия. Имаш предвид към чужденците ли? Като цяло живота, заради голямо количество чужденци, идващи от Близкия и Далечния изток. Какво смятате за това? Чували сте някакви? Чувала съм, да. Чувала съм почти, как да кажа, имам обратна връзка почти от всяка една от държавите, в които сме пращали студенти. Това е така, защото ние дори и след като приключи нашата съвместна работа, ние продължаваме да поддържаме връзка с нашите студенти. Някои споделят това, да, но в различните държави хората са с различен темперамент. Не може да очакваме, че всички ще ни посрещнат с разтворени обятия. По-скоро трябва да променим начина, по който ние възприемаме това как се отнасят към нас. Да, нали, това е факт неоспорим, че много често студентите ни в чужбина основно комуникират с международни студенти. Не винаги успяват да се интегрират с местните, особено когато се говори за Австрия, Германия, за Холандия също така. Но това е много субективно и не винаги се случва, разбира се. По-близки като темперамент са италианци, до нашия испанци. Затова и напоследък все по-често има търсещи специалности в тези държави и правим немалко кандидатури и там. Мисля, че добре поговорихме за тези основни дестинации на кандидат-студенти. Един от въпросите, които искам да опитам е дали защо трябва да се обръщаме в консултантска агенция като ваша? Не можем ли сами да направим всичко и да кандидатстваме сами и успешно да го направим? И още въпрос към това, защо точно ваша агенция? Разбира се, че всеки един кандидат-студент може да кандидатства сам. И разбира се, че може да се справи успешно с този процес. Ние не правим нещо невъзможно. Нещо, с което един 12-класник да не може да се справи. Но интернет изобилства с много информация, а понякога ненабитото око на един 19 годишен младеж може да, как да кажа, да не му даде възможността да открие необходимата за това информация. Нашата работа е да свалим от плещите, доколкото това е възможно, един 12-класник притеснението, което е свързано с процеса за кандидатстване. Това дали ще спази срока, това дали ще спази точната процедура, дали ще може да си подготви документите така добре, че да бъде конкурентен пред останалите. Германия, например, няма унифициран процес за кандидатстване. Това е най-объркващото за нашите кандидат-студенти, за кандидат-студентите изобщо. Какво ще рече това? Това означава, че всеки един университет е напълно автономен, за да определи начина, по който да приема кандидатурите на своите кандидати. Има много и различни процеси и процедури, които трябва да се спазват. В някои университети документи се предават към съответния admission office на университета. Други университети работят с външни организации, които разглеждат документите на международни студенти. И това обърква кандидатите. Ние сме там, за да можем да ги предпазим от подводните камъни, с които могат да се сблъскат по време на кандидат-студентския процес и да им помогнем с това да направят кандидатурите си по-изрядни. Какво имам предвид? Ако от тях се иска да се пише CV,
или автобиография, ние да им кажем коя е най-ценната информация, която те трябва да предоставят в своето CV. Ако трябва да напишат мотивационно писмо, ние сме хората, които да им помогнем не да напишем мотивационното писмо вместо тях, но да им кажем какво да включат в него, на какви въпроси да дадат отговор, какъв регистър на езика да използват, какво да казват, какво да се въздържат да казват. Да го проверим, да го редактираме и това мотивационно писмо да придобие на един наистина конкурентен за пред университетите вид. Така че това е целта на агенции като нашата в помощта на кандидат-студентите. Ние в нашата съвместна работа ставаме наистина партньори. Малко по-назад в разговора ни, че споменах, че на времето мечтаях да бъда учителка. Мога да ти кажа, че това, което върша, е дори по-добро. Защото наистина с кандидатите ние ставаме партньори, защото имаме една обща цел. И се чувствам изключително щастлива, че имам възможността да бъда част от всичко това, защото то е много вълнуващо. То е много вълнуващо за кандидата, много вълнуващо за неговите родители, но може би няма да ми повярваш, но много често е двойно по-вълнуващо за мен. Особено когато видя после радостта в очите им, че сме се справили с нещо заедно. Разбира се, цялата тази отговорност сега е на ваши плещи. Да. Опитах се да спестя тази дума, но ти ме разбра правилно. Когато работят с агенция, кандидатите са фокусирани върху това да бъдат изрядни в успеха си и във всички документи, които трябва да представят. Докато всичко останало като ангажимент е на техния образователен консултант. Защо точно вашата агенция? Може би заради това, че... Заради всичко това, което ти казах до сега. На най-високо ниво? Аз вярвам, че консултантите на всяка една агенция приемат своята задача изключително съвестно. И вярвам, че към когото и да се обърнете, вие ще получите подкрепа. Но много бих се радвала, ако се доверите на мен. Аз лично съм чувал за една друга агенция Интеграл, мисля, че се казва. Да, има и много други. Има и много други агенции. Ако се разровиш в интернет, ще срещнеш и други такива. На пазара има много агенции като нашата. Разбира се, зависи от много неща, но грубо казано, приблизително, какви са цените при вас? Можете ли така да кажете? Те са различни. Зависи от това колко на брой университета ще кандидатстваш, в кои държави ще кандидатстваш, от кои допълнителни услуги ще се възползваш. Но цените са ни общо достъпни за всички, така че всеки, който се интересува от това, може да ни посети в нашия офис, за да поговорим конкретно за неговия случай. Но минимално и максимално този праг, можете ли? Максимално не мога да кажа, защото зависи от броя на местата, в които ще се кандидатства. Минимално е 200 лева на университет. Да. Мисля, че всички въпроси са зададени, всички отговори са получени. Надявам се наистина да е било така и разговора да е бил полезен за теб. Да, и за мен, и за нашите зрители със сигурност е бил много полезен и интересен. С това мисля да приключваме. Много ви благодарим и до нови срещи. Аз също ви благодаря за поканата и за доверието, което ми гласувахте, и ако имате други въпроси, с радост ще отговоря. Разбира се. Довиждане. Довиждане. Всичко най-добро. Аз.